Ето, друга страна, катедралата се намирам се на стария площад. Това фактически вече е старата в Августа, стария град. Тесните улички, такива, каквито са били. Тук се вижда, това е хамама, турската баня, която е била някога. Ето тук пак. Тесните турски улички, стари. Тук пак някакви порти, градски. И въобще така доста интересни работи. Продължавам разходка с Фамагуста. Даже мисля да отида и към Апостолос Андреас. Апостолос Андреас манастира. Само да видя дали ще имам време да стигна до там. Някаква глава виждам там. Глава на паметник. Това може би да е Кемал Ататюрк, който е навсякъде. Навсякъде буквално.